Ако си спомняте, 8 глава няма една заповед в нея. 8 глава е уверение след уверение, това, което ние, които сме Божии, имаме, че наистина сме Божии. Помните ли първото уверение, което беше? Няма никакво осъждение за ония, които са в Христос Исус. Защо? Защото осъждението отиде върху Христос. За нас няма осъждение. Важното е да сме в Христос. Не си ли в Христос, всички обяснения, всички неща на християнството нямат абсолютно никаква сила в живота ти. Второто нещо, което ни казва апостол Павел, беше от стихове 5 до 11. И там той каза, че в нас, които сме в Христос, има един купнеж. И ние го свързахме това с новорождението, че нещо ново става в нас. Има един и една битка се появява. Купнежа на плътта и купнежа на духа. Купнежа да си угоден на Бог, купнежа да си угоден на себе си, на света, на другите и тези неща. Та, има една битка, но този, който е в Христос, тая битка, той е повече от победител, защото със силата на Божия дух, той има силата да купнее за Божиите неща. Та това е второто свидетелство. Промяната в нашия живот. Нашите купнежи, нашите желания са променени. Първото е да угодим на Бога. И третото, което днес ще обърнем внимание, е частта, в която Святия Дух сам той ни дава уверение, че сме Божии синове и дъщери. И това е частта, която е необикновената, неестествената, свръхестествената част в християнския живот. Ще моля да се изправим в уважение към Божието Слово и да прочетеме текста, който е... Той е само това. Послание към римляните, глава 8, стих 12. И така, братя, ние имаме длъжност, обаче не към плътта, за да живеем плътски, защото ако живеем плътски, ще умрете. Ако живеете плътски, ще умрете, но ако чрез духа умъртвявате порочните навици на тялото, ще живеете. Понеже които се управляват от Божия дух, те са Божии синове, защото не сте приели дух на робство, да пак да живеете в страх, а сте приели дух на усиновление, чрез което и викаме Абва, Отче. Така и самия дух свидетелства заедно с нашия дух, че сме Божии чада. И ако сме деца, тогава сме и наследници, и наследници на Бога, и са наследници с Христос, и ако страдаме с Него, да се и прославим заедно с Него. Може да седнете, мили братя и сестри. Не знам дали обърнахте внимание, но изучавайки 5, 6, 7 и сега навлизайки в 8 глава на Римляни, има едно определение за християните и как можем ние да разберем каква е разликата между човек, който се нарича християнин и човек, който наистина е християнин. Християнина има купнеж за Бога. Не за правила и порядки, не за традиции и обичаи. Те са част от това, но купнежа не е за тя. Купнежа е да бъдеш угоден на Бог, защото те е възлюбил. Не защото ще те накаже. Това също е второ много важно нещо. Нашата връзка с Бог е основана на любов, а не основана на страх. Ние го служим, защото Той се е показал превъзходен към нас. Когато бяхме грешни, когато бяхме против Него, когато казахме, че няма Бог с делата си, когато казахме, че и да има не наинтересува, Неговия Син умря за нас. Такава любов има една единствена задача не да те смачка, а да те смекчи. Спомняте си, когато говорихме, използвахме цитатите в Стария Завет, където казва Бог ще махна каменното ви сърце и ще ви дам меко сърце и ще ви направя да ми се подчинявате. Ама от сърце да бъде, чрез любов, чрез една връзка с Господа. И как да кажем, при християнина, този, който истински християнин, има една песен в сърцето. Бог е мой и аз съм Негов. Той ме обича и аз го обичам. И през каквото и да минавам, аз имам увереност, че Неговата любов е по-силна от всичко и Той ще бъде с мене във всяка една част от живота ни. И момента за тая песен, която говоря, за тая отеха, за този мир, който има, защото, нали,
който пее зло не мисли, ако в душата ти имаш тая песен в, за отношение на връзката ти с Бога, това е момента, където Святия Дух действа в твоя живот. И обърнете внимание, стих 16 казва, така и самия Дух свидетелства заедно с нашия Дух, че сме Божии деца. Това е страхотна утеха от Господа. Има моменти на съмнение. След малко ще говорим и за тях. Но Бог специално дава Святия си Дух да увери тебе и мене, че сме Божии деца, че имаме мир с Бога. Не, че имаме Божия мир, а мир с Бога. Вече не сме врагове. Вече не трябва да се доказваме пред Бог. Вече не трябва живота ни при Бог да бъде основан само на почет и уважение и на страх, а да бъде на това, че ние сме чада, че ние сме деца, че ние сме Негови синове и дъщери. Което, когато го осъзнаем, че Божията любов е изляна в сърцата ни, тогава ние започваме да обичаме Бог както никой друг. Всички етапи или сфери в нашия живот биват основани на любовта ни към Бога. Мъже, обичайте жените си как? Както Христос възлюби църквата. Жени, подчинявайте се на мъжете си как? Както прилича на Господа. Не какво културата казва. Културата може да каже, че жената е предмет. Културата може да каже, че мъже е предмет. Не, ние правим това, което казва Божието Слово. Деца, не дразнете или покорявайте се на родителите си, защото така прилича в Господа. Родители, не дразнете децата си. Защо? Защото Бог не дразни нас, които сме Негови деца. Когато сме на работа, как трябва да работим? Спомняте ли си? Не като за пред хора, а като за пред Бога. Изведнъж тая любов, която Бог е излял в сърцата ни, променя изцяло нашия светоглед. И аз обичам съпругата си и тя ме обича мене и се грижим един за друг и се почитаме и уважаваме. Защо? Защото имаме стандарта, който не само ни е даден като външен стандарт, а той е излян в сърцата ни. И когато сме на работа и във всяка една част от живота ни. Има някаква промяна в нас. В еврейската култура има два много важни празника за всяко момче и за всяко момиче. За празника, за момчетата, празника се казва Бар Мицва, което буквално означава син на закона. Всяко момче, което навърши 12 години, изведнъж те спират да го считат за дете. И да се грижат за него като дете, което нищо не знае. От 12 годишната нататък той става син на закона. Те смятат, че той трябва да осъзнае какъв е смисъла на закона. И когато върши нещата в дома си, в семейството, в обществото, той трябва да има едно по-висше, по-зряло разбиране на закона. И те го наричат да възлюбиш закона. Не е само, защото татко ти е казал и че ще има пръчка и такива работи, ами ти сам вече поемаш тая отговорност. За момичетата празника се казва Бат Мицва, което означава дъщеря на закона. Тук апостол Павел ще ни говори точно това, че ние не сме вече деца, ние сме синове на Бога. За от нас вече се изисква едно зряло отношение в връзката ни с Него, връзката ни едни с други и изобщо живота по Бога. Това са много невероятни стихове. Не сме само деца, синове сме. И по-нататък ни казва, че ние сме наследници и сънаследници с Христос. Детето няма наследство, сина има. Това е важно да обърнем внимание в оная култура. Синът има и дъщерята има това наследство. Та това, което разбираме до този момент е, че ние, които сме повярвали в Исус Христос, които сме се покаяли за греховете си, които сме го приели за наш Господ и Спасител, ние започваме да живеем един нов живот. Новороден, казваме. Роден отгоре, казва Словото. Нещо различно става в нас. Ние започваме да живеем в Божия Дух. Божия Дух идва и ни обновява. Това е процесът на освещаване. Процесът, в който Божията цел е
да приличаме повече и повече на Неговия Син, наш Господ и Спасител Исус Христос. Защо? Защото ставаме сънаследници с Христос. Божия план за нас не е само да се спасиш, да се отървеш от пъкала. Не е само тук, като имаш нужда да се молиш и тия работи. Божия план е много по-велик. Ако живеем с Него, ще царуваме с Него. И такива фрази много трябва да ни стреснат малко относно нашия начин на живот тук, какъв трябва да бъде. Сега сме в серия проповеди. Ако спомнете пастир Илия, как набляга на това някои конкретни грехове, които Словото само предупреждава, че човек, който живее в такъв грях, няма как да види Господа. Причината Господ да изисква този нов стандарт, този нов начин на морал, по-виш морал от това, което света има, е, ти вече не си дете. Ти си син, ти си дъщеря, в която Бог е излял любовта си в живота. Знаете ли, че в Библията, в най-ранните стадии, всъщност в Библията, хората, които следват Бог, са наречени християни само от езичниците. Библията нарича християните тези, които обичат Бога. Всичко съдейства за доброто на тези, които обичат Бога. Това е нашата основна характеристика. Християните в Антиохия е дадено от езичниците, защото те са говорили само за Христос, за Христос. Езичника си казваме, като говориш само за Христос, айде да бъдеш християнин. Нека да обърнем внимание на текстовете. И така, братя, ние имаме длъжност. И тук думата е много интересна. Всъщност думата е офилия на гръцки, което означава задължение. Някой ще си каже, сега пък задължение. Нали бяхме свободни, нали всичко е това? Имаш длъжност, имаш задължение. И когато имаш задължения, обърнете внимание как Павел казва. И така, или след като казахме всичко това, кое е първото нещо, което той каза? Няма никакво осъждение за ония, които са в Христос Исус. Защо? Осъждението падна върху Христос. Второто кое е, Бог започва да те променя. Ти ставаш новороден, ти имаш друг купнеж. Имаш купнеж да си угоден на Бога, а не да си угоден на плата. И като знаеш, че Бог действа по този начин в тебе, ти и аз имаме задължение. Имаме длъжност. Задължението е много важно нещо. Нека малко да размислим в тая част. Някой тук има ли, не си вдигайте ръцете, има ли някой, който дължи на някой нещо? Примерно на банка дължите заем или на някой сте взели неща. Молите ли са да не трябва да изплащате заема? Задължението. Нали? Естествено ни идва това нещо. Ние знаем, че трябва да го върнем. Молим се да имаме силите, да можем да работим, да изкараме пари и всички тези работи, за да върнем това задължение. Не се молим да изчезне от нас. В християнството ние имаме задължение. След като няма осъждение, след като Бог работи в нас да купнеем за Божиите неща, ние вече имаме задължение и не можем да правим каквото си искаме. И казва, задължението обаче не е към плътта, за да живеем по плътски. Знаете ли, има хора, с които съм говорил, които знаят, че дадено нещо е грях. Обаче казват, длъжен съм да го направя. Заради културата, заради обичаите, заради традицията, заради семейството, заради тия работи. Не, не си длъжен. Исус те е освободил от тези работи. Ти нямаш задължение към плътта, защото стих 13 казва, ако живееш по плътски, ще умреш. Нямаш задължение към нещо, което ще ти доведе до смърт в живота си. Ние имаме задължение към Бог. Защото сърцето ни от каменно е било направено меко. Меко, което не е да има нужда всеки път да го разбиваш, за да изпълнява закона, а меко, което осъзнава смисъла на закона и със купнеш изпълнява, иска да е угодно на Бога във всяка една част от живота си. Второто нещо е, умът ни е просветен.
Ние не се лутаме. Ние имаме Божието Слово, ние имаме църква, ние имаме братя и сестри, не сме сами. Господ е направил всичко възможно, за да имаме всичкото нужно нещо от Словото до взаимоотношението, общението в църква, за да живеем богогоден живот и да бъдем готови за всяко добро дело. Трето нещо, волята ни е променена. Вече когато се молим, има една нова фраза. Да не е моята, а твоята воля да бъде. За всяко нещо. За всяко нещо, за работа, за взаимоотношения, какви ли не неща да бъде не моята, а твоята воля. Защото ние осъзнаваме, че има битка в нас. Плътта си иска своето, да бъде на моята. Обаче духа казва не, трябва да е на Божието. И това е процесът, в който ти вече започваш да живееш зрял християнски живот. Много хора казват, в момента, в който станеш християнин, целият ти живот е пей сърце. Всъщност не. Точно тогава почва битката. Точно тогава ти осъзнаваш наистина кое е зло и не го правиш. Осъзнаваш наистина, че имаш враг и той е Сатана. Ако досега си вървял по неговия път и той ти е подкрепил и ти е правил всички тия неща, изведнъж ти ставаш негов противник. И той тръгва срещу тебе. Та битката те първа започва. Та, като знаем, че сърцето ни е променено, ума ни е променен, волята ни е променена, единственото, което можем да правим е да обичаме Господа. Ако Божия син е умрял за тебе и за мене, за да ни спаси, как може да му се отплатим? Какво можем да направим? Да умрем за него, ние сме грешни, какво ще направим? Той е безгрешен. Единственото, което Бог изисква от нас е да го възлюбим. Та задължението, което ние имаме, мили брати и сестри, е да възлюбим Господа и да не живеем по плътта, защото стих 13 казва, ако живеете по плътски, ще умрете. И тук не говори само за физическа смърт, тук говори за духовна смърт. Човек, който живее в греха, в плътта, по стандартите на света, ами той не е дете на Бог. Той е дете на Сатана. Четейки Библията, ние разбираме, че накрая отчастта на Сатана е в огненото езеро. Та, ако ние живеем по такъв начин, спрямо плътта, накрая ще имаме семейно събиране с баща ни дявола в пъкала. Обаче, ако живеем по Бога, не по нашето, а по Неговото, един ден пак ще се събереме, ще има семейно събиране, но ще бъде в Небесното царство, защото сме Божии синове и дъщери в живота си. Та ако живееш по плът, ако живееш в постоянно угаждане на греха, до степен, че си казваш, имам задължение. Чували сте хора, аз съм длъжен, на мен да ми е хубаво. Трябва да ми е хубаво. Трябва да е на моята. Един живот живея. Дори християни съм го чувал, казват тия работи. Аз съм победител, аз съм, изборяват всички тия работи. Ще кажеш, че са длъжни, има някакво задължение, те да са първи и да им е винаги добро. Много често такива хора се разочароват. Защото битката е ужасна. Сатана полудява. Когато те види да си верен на Бог. И много често това, което правиш, е ти почваш да живееш по другия начин. Почваш да живееш по начина, който не е по Бога. И вместо да имаш задължение към Бога, се мъчиш да живееш с задължение по плътта. Има доста лъжливи християни. Примерно, сигурно сте ги виждали. Казват, че са християни, всичко правят, обаче начина им на живот, ма те знаят, начина им на живот не е угоден на Бога. Начина им на живот е да угодят на себе си, да угодят на своите си страсти, да бъде на тяхното и тези неща. И ще кажеш, че нямат силата на Бог. На приказки са номер едно. Обаче, когато тръгнат дела, когато тръгнеш да изследваш живота им, има ли промяна в живота им от това, когато си бил преди Бог и след това, когато си след Бог, ако няма промяна, ми може да си фалшив християнин. В семинарията един професор, когато се мъчеше да ни обяснява
Каква е разликата между фалшив и истински християнин? Казва, ако кажа, че съм диня, това означава ли, че съм диня? Отговор, разбира се, е не. За да си диня, трябва да имаш качествата на диня. Трябва отвънка да си зелен, отвътре да си червен. Трябва да си кръгъл и там всички тия работи. И той казва, това, че някой човек казва, че е християнин, не означава, че е християнин. Гледа се делата му. Гледа се купнежът в него. За какво е? За плътски работи, за неговия кеф, за неговите удоволствия или купнежът ти е за Бог, който умря за тебе и те възлюби. И даде сина си. И ти си всъщност едно уникално Божие дете. Продължава апостол Павел, казва, но ако чрез духа умъртвявате непорочните навици на тялото, ще живеете. И обърнете внимание, има духовна част и има плътска част. Дори той споменава тук тялото. Твоето и моето тяло купнее за плътските работи, за светските работи, за удоволствията, които текста ни казва, че доста често са против Господа. И казва, ако ти се чувстваш задължен към плътта и да угаждаш на тая плът, за тебе резултат е един смърт. И най-кофти в тая смърт е, че си отделен от Бога. Знаеш, че го има, но знаеш, че те е изоставил. В днешно време, колкото и атеисти да има, се има една фраза, ако е рекал Бог. Колкото и да си атеист, колкото и да си против Бог, се има една последна надежда, че ако има, ще ми помогне. В Ада така описва Библията, че това е място, където знаеш, че има Бог и знаеш, че Бог е казал, че няма да помага. Там е ужаса. Там е истинския ужас, който се живее. Текста казва, ако живееш по плътта, идва смърт. Ако живееш по духа, ако угаждаш, чрез духа умъртвяваш плътските страсти на тялото, ще живеете. Живот на святост. Тук не означава, че ще си живуркам, ами ще живееш. В твоя живот ще има благост, кротост, себеобуздание, радост, мир, надежда. Такива неща, които те правят привлекателен за хората. Както хората се струпваха около Исус заради благите думи, които говореше, така Святия Дух работи в тебе и те прави христоподобен, с христоподобен характер. Да си като Него. Благо, скрото, смирение, себеобуздание. Исус каза, елате при мене всички, които сте отрудени и обременени, защото аз съм благ, аз съм кротък. И ще намерите покой на душите си. Когато човек знае, че е възлюбен, от съпруг от съпругата си или съпругата от съпруга си, ние имаме такава една фраза, тя грее, тя цъфти. Когато човек осъзнае, че е възлюбен от Господа, той грее и тя грее и цъфти. За него и за нея купнежите за нещата, които са противни на Бог, вече няма какво да ги обсъждаш. То е противно на Бог. И ти купнееш за този, който е дал абсолютно всичко за себе си в живота. Между другото, в църквите, една от ролите на всеки проповедник, пастир, свещеник, каквато и да е, целта е, освен да ни научи на правилната доктрина, какво да вярваме в Исус, за вярата, за спасението и за тия работи, е да ни извая Христовия кръст и да ни покаже Неговата прелест от всяка една страна. Защото в Христовия кръст ние виждаме степента на Божията любов към нас. Това е много важно да го осъзнаем. Целта на всеки проповедник, пастир, свещеник, каквото и да е, е една единствена. Да ти покаже различните лица на Божията любов. Дълбочината, широчината, височината на нейното чудно величие. Днеска текста това казва. Бог те е спасил. И имаш задължение. Ама това задължение не е да живееш както едно време си живял, да живееш към плътта и плътски, защото това води до смърт. Бог те е спасил от смърт към живот. Живей в живота.
И не си сам, когато живееш в живота. Текста казва, духът чрез духа. Не е аз да се напъна и да спра да лъжа и да спра тия работи. Някой път става. Но ако от всичко тръгнеш сам със своята си воля, казвам ви, не става. Едно-две неща може да имате сила. Но то ще е винаги трудно. Когато чрез духа идва освобождение, когато чрез духа умъртвявате порочните навици на тялото, чрез духа ще живеете в Господа. И е важно нещо да обясниме. Християните, този стих ни казва, че християните не сме безгрешни. Вижте глаголите. Ако живеете продължително време, плътски, ще умрете, но ако чрез духа умъртвявате продължително време, сегашно продължително време, порочните навици ще живеете. Та това е един постоянен процес. Постоянен процес, в който нашето тяло си иска своето, Божия дух в нас започва постепенно да ни променя, създава ни алтернативата, обаче ние вече имаме меко сърце, не каменно сърце. Ние имаме не нашата воля, а Божията воля. И постепенно Господ започва да ни насочва към праведният начин на живот. Обаче знаете ли какво се получава? Грехът доста често идва и не спъва. Ако си спомняте, дразни ли ва това? Разсейва, нали? Грехът е като един телефон, който е оставен и ние не му обръщаме внимание и се вглъбяваме в Божието Слово. Обаче някой път почват съобщенията да идват по Фейсбук, Инстаграм, Месенджер, тия работи. И без да искаш, почваш да проверяваш. Я да видя кой ми писа. Я да видя колко е часа. И сигурно изпадате в това нещо. И аз изпадам някой път тия неща. От време за Господа накрая се оказва, че 20 минути ни гледаме не кой е писал ми, какво става изобщо в целия Фейсбук и в тия работи. Тая битка ние имаме. Това и в църква, между другото. Обърнете внимание, по време на проповед, ако на някой звънне телефона, какво става? Цялата ни концентрация изчезва. Почваме, кой звъни, първо трябва да знаем на кой му звъни телефона. Това е задължително. Почваме да се оглеждаме. Създава се едно любопитство, той извади телефона, излезе и почваме да се ослушваме някои от нас, които са по-назад, за какво става въпрос, защото някой път не излизат навънка да говорят, ами отиват в стълбището. И целият разговор се чува. Но идеята каква е? Има дразнители, има битка. И текстът ти казва, ти трябва да умъртвяваш, обаче не сам, чрез Божията сила. Това е нещо, което дава сила в твоя и в моя живот. Но дразнителят, като е този телефон, винаги ще върви около нас. И ще ни изкушава да лъжем. Ще ни изкушава да мразим. Ще ни изкушава да сме груби. Примерно, чували сте тая фраза? Аз казвам истината такава, каквато е, не се съобразявам с хората. Това не е християнство. Християнство какво казва? Истината с любов. Корено различно е това, което света казва. Пак за истина говорим, общи работи. Но Божията любов, изляна в твоето сърце, трябва да прелива от твоето сърце, дори когато говориш истината. Дори когато е, как да кажем, право куме в очи тия фрази, които ни използваме, дори и там трябва да е с любов. Защо? Защото вече не си сам. Чрез духа умъртвяваш порочните навици на твоето тяло. И ти започваш за първи път в живота си да живееш. Не е, ако те наранят и ти да нараниш, ако те обидат и ти да обидиш, ако те наплюят и ти да наплюеш, а е нещо различно. Когато те хулят, ти благославяш. Когато те гонят, ти започваш да се молиш за тях. Каква е разликата? Божия дух ти помага да умъртвиш този порочен навик на твоето тяло. Защо? Защото иска да ни направи като Христос. Апостол Петър казваше, когато го хулеха,
с хула не отвръщаше, когато го биеха, не заплашваше, а предаваше делото си на този, който съди справедливо. Мили приятели, целта на Бог е да сме подобни на Неговия син. Не само да ни спаси, не само да ни новороди, не само да сме по-добри и там, каквото се сетим, да ни се отговорят на всички молитви, да има отговор. Целта му е да бъдем като Христос, защото текста накрая казва, сме сънаследници с Христос. Ще царуваме заедно с Него. И борбата, още един път казвам, борбата не е сама, чрез духа. Не е само аз с моята си воля, защото аз съзнам каква ми е волята. Има по-упорити от мен, ама целият живот да го оправим, нямаме тая сила. Имаме нужда от свръх естествена сила. Божия дух идва в нас и ни помага не само да побеждаваме, да умъртвяваме. И сигурно виж някои от вас, които сте от доста по- или по-дълго време във вярата, ще обърнете внимание как в началото сте имали 1000 неща, с които сте се борили относно вярата. Сега може да са 900. Но намаляват. Защо? Защото битката с греха, с помощта на Святия Дух е победоносна. Накрая текста казва, ние сме повече от победители чрез този, който е в нас. Не победители да по плътски работи победители, да сме номер едно, най-красиви, най-умни, най-много пари и тия работи. Не, има една битка, която е за твоята душа. Там идва Господ да промени. Спасителя дойде и умря, за да те спаси и след това Неговия Святи Дух да те направи подобен на Него в своя си живот. И през цялото това време телефона звъни. Телефона звъни, получаваш съобщенията, дразнителя върви, върви, върви и не спира. Когато бях в семинарията, един от... Всъщност аз не го знаех преди това. Той дойде, беше се разболял нещо на гласните струни и е трябвало 6 месеца да не говори. Представяте ли се? 6 месеца дума да не обелиш, за да се възстановят гласните струни. Когато той дойде, едно от свидетелството му беше, че това бяха най-святите месеци в неговия живот. Той каза, почти нямаше караница в къщи. И осъзна, той тогава осъзна, че повечето грехове, които той върши, не са дела и такива работи, ами са с устата. И за него беше един голям пример. И пак беше трудно дори да говори, след като вече можеше да говори. Това е смисъла. И отново добро внимание. Умъртвявате сегашно продължително време. Това е процес. Той не ти каза, умъртви делата на плътта и ще живеете. Ма кой от нас може да направи това? Ние сме окаяни, ние страдаме. Нашето тяло е унизено, искаме неща, обаче не става. Силата ни отслабва, някой път ума отслабва, психиката в някой случай отслабва, ударени сме от греха. Затова идва Святия Дух, който ни помага в този продължителен процес, като един детеводител, като един, който ни държи за ръка, като един, който ни помага във всяка една част от нашия живот. И накрая апостол Павел от стих 14 ще обясни какъв е смисъла на всичко това, дразнителя, просто да го чуете. И той обяснява, защо казва всичко това, защо трябва да живеем не да угаждаме на плътта, а да угаждаме чрез духа на Божиите неща, като умъртвяваме плътските страсти на нашето тяло. Понеже които се управляват от Божия дух. Отново искам да се спреме на тая дума. Управляват. Това означава, че не е на твоята. Нали така? Обърнете внимание, апостол използва две думи, които показват, че няма да е на твоята, а на някой друг ще бъде. Първата беше, имаме длъжност или задължение. Тоест не може да правиш каквото си искаш. Ти имаш задължение към Господа. И тук той казва, твоето задължение към Господа е да се подчиниш под Него, за да може Той да те управлява. И обяснява, понеже, които се управляват от Божия дух. Тоест, има авторитет, който е над тебе. Правилно и неправилно не е според твоите разбирания,
а е според неговите. Той, който умрял за тебе и е дал живота си за тебе. Истина и лъжа не е според това, което културата казва, а според това, което казва той в своето си слово. Както един пастир управлява овцете и ги води на храна, и ги води на вода, и ги пази, и ги прибира в кошара, и ги извежда от кошарата, т.е. те могат да живеят, понеже са под негово управление, така Исус казва, аз съм добрият пастир. Това е ролята на Бог в нашия живот. За да станем христоподобни. Той ни дава от какво да ядеме, имаме Словото, дава ни място къде да ходим, Божията църква, имаме общение с хората и можем да живеем този Божий живот. И когато Бог те управлява, вижте какво обещание дава. Ти си Божий син. И тук идва момента, където текста казва, че вече не си дете на Бога, ами си Божий син и Божия дъщеря, може да допълним. Детето, ти много не го възпитаваш още. По принцип имаш едно принцип, остави го то още на 5 години, нищо не разбира. Но в една култура, говорихме бар мицва и бат мицва, в момента в кой стане на 12, той става син на закона и дъщеря на закона. Те имат зряло разбиране за отговорността, която имат. Апостол Павел казва, ние вече имаме отговорност, имаме длъжност. Защо? Защото не сме деца вече. Ние сме синове и дъщери на Бога. И Бог има да работи в нас. Каква е една от основните роли на един син спрямо неговия баща? Има един купнеж да угоди на баща си. Разбира се, говоря в идеалния смисъл. Разбирам, че някои от нас може да не са имали хубаво детство или ролята на бащата да не е била активна в живота. Може майката да е била и майка, и баща в дадения дом. Но по принцип един син иска да прилича на баща си. Ние много често казваме, виж го, като сина си или като баща си. В някой път в лош смисъл, друг път в добър. Но апостол Павел казва, понеже които се управляват от Божия дух, те са Божии синове, защото не сте приели дух на робство, та пак да живеете в страх. И вижте противоположността, която Павел дава тук. Син и роб. Един роб, как се подчинява на господаря си? От страх, нали така? Защото ако не се подчиниш, шамар, камшик или там, каквото имало по това време. Един син, защо се подчинява на баща си? Защото знае, че татко го обича. Но това е син, не говоря дете. Говоря син, който осъзнава отговорността си, той е зрял по отношение на връзката си с баща си, син или дъщеря. Тези неща дават сила в нашия живот. Ние не следваме Бог, не изпълняваме Божиите неща, защото ще дойде шамар, а защото го обичаме. Защото сме негови синове и дъщери. Ако сме роби, имаме дух на робство, ние ще живеем в страх. Няма да изпълняваме връзката, взаимоотношението си с Бог от любов, а ще бъде от принуда. Представете си в един брак. Той и тя да имат страх, че ако той не е достатъчно обичащ или ако тя не е достатъчно обичаща, той или тя ще го изостави. Тая връзка на какво ще бъде основана? На страх. Няма да е основана на любов. Бог иска връзката ни с Него да е основана на любов. И за тая цел Той ни осиновява. Не само става наш Спасител, не само става наш Господар, стандарт на поведение, на начин на живот по Бога, ами Той става наш баща, Той ни осиновява. Искам да ви прочита една история, на която се натъкнах. Едно семейство обяснява как е животът, когато осиновяват две момичета. Те си имат техни деца, но имат две момичета и казва така. Децата сега живеят в прекрасно имение, огромно, с много любов, обгърнати и радостни, има животни, има плодове, зеленчуци, има баба, дядо, които са добряци и цялата рода им много се разбират. И те две деца бяха доведени от място на смърт, сиропиталището,
беззаконие, болка. Не знам дали сте ходили някой път в сиропиталища в нашата страна. Някой път е доста окаяно положението. И тия деца от такова място бяха извадени и бяха сложени в място на живот, богатство, мир, красота и щастие. Апостол Павел казва, между другото, че ние сме преселени от царството на тъмнината в царството на неговия възлюбен син. Подобно нещо. И тези деца, извинявайте, най-трудното беше, казват, да научим децата, че са приели дух на усиновление. Че са вече синове и дъщери. Трябваше да обърнем внимание, че моя хладилник на татко е и техния хладилник. Те могат да отидат, да отворят и да си вземат напитка или каквото искат, без да ме питат всеки път, мога ли да взема или да не взема. Трябваше да научат, че моето куче е и тяхно куче и че могат да си играят с него, да го хранят, да го разхождат, каквото искат. Трябваше да се научат, че моя балкон е техния балкон и когато искат, могат да бъдат на балкона. Трябваше да се научат, че моята люлка, бащата пише от свое име, е и тяхната люлка и те, когато искат, могат да се качат на люлката и да се люлеят. Трябваше да се научат, че тия крави, кози, овце са мои, но са и техни. Могат да ги галят, да ги яздят, да се играят, да внимават да не са наранят, но са техни. Трябваше да ги научат, че моя татко е ваш дядо и вие може да седнете в скута му. Трябваше да ги научат, че моите братя са ваши вуйчовци, може да си играете също с тях. Трябваше да ги научат, че моето семейство е тяхно семейство. Трябваше да ги научат, че моите пари са техни пари. Ако искат да учат в университет, трябва да отидат, защото парите, които имам, са за тях. И за другите, и за всички деца, за доброто на моите деца. И казват, отне 11 месеца да свикнат с тези неща в дома, в който бяха осиновени. Апостол Павел казва, ние не сме приели дух на робство, да живеем в страх по отношение на връзката с Бог. Аз сме приели дух на усиновление, чрез който викаме, и тук той много интересно използва еврейската дума и гръцката дума. Ава, еврейската, и патер на гръцкия баща. Буквално апостол Павел казва, няма значение еврей ли си, езичник ли си, между другото ние сме езичници, ако нямаме еврейски корени, но и да имаме, пак е за нас. Какъвто и да си, щом си в Христос, ти не живееш под страх, ти живееш в любов. Защо? Защото си осиновен. И това е най-важното нещо в твоя и в моя живот. И продължава нататък, стих 16. Така и самият дух свидетелства заедно с нашия дух, че сме Божии деца. Не си го самонавиваме това нещо. Аз не казвам само, че съм християнин. Има доказателства за това нещо. Има промяна в живота ми. Има промяна в твоя живот. Има нещо друго. Божия дух говори на моето сърце, говори на моя дух, че аз наистина съм Божие дете. Това няма как да го обясним. Това нещо се изпитва вътрешно. Били Греем, ако сте го чували, един от известните евангелизатори, разказва, че едно дете е хванало едно хвърчило в хубав такъв ветровит ден и толкова отпуснало въжето, че бая трябва да се загледаш, за да видиш хвърчилото. И го е държало хвърчилото на ръката си, един чичко минал покрай него и му казал, какво имаш в ръката, защото го гледа, че държи нещо. Детето казал, хвърчило. Човек се огледал и казал, аз не виждам хвърчило никъде. Той казва, има хвърчило. Той казва, ти виждаш ли го хвърчилото? Детето казало, не го виждам. Ми откъде знаеш, че има хвърчило? Усещам как дърпа. Усещам как дърпа. Усещам, че го има. Бог не се вижда, но го усещаш. И това е частта, която казахме малко свръхестествената част в живота на християнина. Божието присъствие, Божия Святи Дух, който е в тебе, дава ти сила да умъртвиш
природните си части, греховете, да не служиш вече на плътта, дава ти сила да можеш да приличаш на Христос освещението. И последното казва, те уверява, уверява те, че ти си Божий син и Божия дъщеря. Ти не си някой, който се самонавил или който сам си казваш, че си Божий син или ти не. Ти имаш една опитност в Божия Святи Дух. Апостол Павел, Исус казва, който пие от водата, която аз ще му дам, няма да ожаднее до века. Но водата, която ще му дам, ще стане в него изворна вода, която извира за вечен живот. И апостол Павел продължава и казва, и ако сме деца, тогава сме и наследници. Тие деца, които бяха осиновени, те бяха наследници на всичко, което има татко. Защо? Защото в един здрав, истински дом няма първа класа дете и втора класа дете. Всички са еднакви. И биологичните деца, и осиновените. Ти и аз сме осиновени в Божието царство. Ние не сме втора класа. Ние сме наследници, защото имаме една бъдеща радост в нашия живот. Библията казва, че ще царуваме с Христос. Не знам, мили брати и сестри, дали осъзнаваме какво Господ е приготвил за нас. Ние тук са бъхтим, тюхкаме, да е на нашата, да е на нашите страсти, да е на нашите желания и за тия неща. А Бог е приготвил вечността за нас. Във вечна радост, във вечен мир, във вечна надежда, във вечна благодат. И казва текста, и сме сънаследници с Христос. Апостол Йоан казва, още не го виждаме, но ще бъдем като Него. Няма да станем Бог, но ще имаме богоподобен характер. Ще имаме христоподобен характер. Ще бъде нещо чудно това, което ще бъде в нашия живот. И това е нещото, което Святия Дух говори на твоето и на моето сърце. И ти уверява, че си Божий син. И прави всичко възможно да приличаш повече и повече на Христос. Но има едно условие. Както текста казва, имаш задължение. Не към плътта, за да живееш плътски, защото това ще уби. И физически, и духовно. Имаш задължение да следваш Бога. Бог няма да ти издъни. Това нека сме на 100% уверени. Ако за твоето и моето спасение Той даде личния си, единородния си син, ма как няма да ни даде всичко друго? Как няма? Толкова ни обича. И второто е да бъдем управлявани от Божия Дух. Да не е на твоята, да е на Божията. И в това не сме сами. Святия Дух идва в нас и променя нашето сърце. Да навярвам с тая увереност, която имаме, мили брати и сестри, в Божието дело в нас, чрез Святия Дух, да имаме още една частичка увереност, че сме Божии. Първото беше, няма никакво осъждение за тия, които са в Христос Исус. Защо? Защото цялото осъждение падна върху Христос. Второто нещо, което ни казва текста, беше, че в нас се създава един купнеж и това Бог го прави. Купнеж да следваш Бога, а не да следваш плътските страсти. И третото е, сам Бог, чрез Святия си Дух, говори на твоето сърце, че ти си Божий син и Божия дъщеря. Което означава, че вече си зрял и имаш отговорност, и имаш задължение и имаш нужда да бъдеш управляван от Божия Дух и да следваш, защото вече си осъзнал защо. На Неговата е винаги по-добро. На моята винаги страдам. На Неговата е винаги по-добро в твоя и в моя живот. И следващото уверение, което ще ни даде, това е за следващия път, заповядайте следващата сряда, е, че
в страданията, когато страдаме, това е нещо, от което всеки бяга. Всеки бяга от страдания. Обаче никой не може да избяга. От едно отскачаш, скачаш друго, което обикновено е по-дълбоко от другото, от първото. Библията ще ни каже следващата сряда, че страданията Бог ги е назначил да ни дадат уверение, че сме Божии хора. Много странно. Но заповядайте следващата сряда.